Какво трябва да знаем за озвучителната техника? Едно от най-естествените възприятия за нас е възприемането на звук. Звука е вълна, която кара въздуха да се движи. Ние успяваме да уловим това движение благодарение на устройство, наречено микрофон, и да го преобразуваме в електрически сигнали, подобни на сигналите от различни музикални инструменти. Всичко това влиза в смесителен пулт и се подготвя да поеме пътя към друго устройство, наречено усилвател. Усилвателят усилва многократно звука и го прави идеален да бъде възпроизведен през тон колони или още по-популярните в нашето ежедневие слушалки. Те от своя страна имат обратна на микрофона функция. Те преобразуват електрическия сигнал в звукови вълни, които ние чуваме с нашите уши. Но какво още можем да направим с един звук? Можем да го запишем. И тук на помощ идват студийните микрофони, които са много по-чувствителни към всеки един детайл и нюанс на човешкия глас. Те отново се включват в смесителен пулт, но много по-качествен и с много повече функции. От пулта много лесно можем да запишем сигнала в компютър и да му добавим различни ефекти. Примерно ревърб, който наподобява усещането за пещера или голямо помещение. А можем да добавим и ехо, което повтаря много пъти звука. И когато имаме вече готовата песен, ни остава само да я качим на музикален носител или в интернет, в някои от популярните стриминг платформи. Разбира се, че цялата процедура е малко по-сложна от това, но никога не е било по-лесно да достигнеш до слушателя. Достатъчно е само да обичаш музиката, да можеш да пееш или да свириш, а музикалната и озвучителна техника е само за да ни улесни.